Добър ден! Добре дошли на всички! Започва гражданския диалог, който е възможност на членовете на Европейската комисия да се срещат в един открит разговор с гражданите на Европейския съюз. Една инициатива, в която и аз много вярвам, защото тук няма да има никакъв сценарий. Сценария трябва да го напишем ние заедно в следващите минути. В диалога днес ще участва Мария Габриел, еврокомисар по цифровата икономика и общество. В ресора на госпожа Габриел, както знаете, влиза не само цифровизацията на Европейския съюз, а и киберсигурността и авторските права. Здравейте! Добър ден и на господин Емил Радев, евродепутат от групата на ЕНП, партия ГЕРБ, заместник-председател на Комисията по граждански свободи, правосъди и вътрешни работи, член на правната комисия в Европейския парламент. Добре дошли и на вас. Преди да започнем същинския разговор, няколко думи за регламента. Диалога ще продължи 60 минути. В него ще имате възможност да участвате както с въпроси тук в залата, така с едно приложение, което представителството на Европейската комисия у нас използва много успешно в тези диалози. Това е приложението Слайдо. Много бързо и лесно можете да влезете в него. Аз ще ви помоля с телефоните сега да влезете в това приложение, защото с него ще измерим вашите нагласи по няколко въпроса. Влизате в интернет, пишете Слайдо. На мястото за събития пишете EU Dialogues BG и вече сте вътре в приложението, в което ще ви помоля след малко да гласувате на няколко въпроса, а също така може да задавате въпроси. Тези от въпросите, които съберат най-много харесвания, ще виждаме на стените тук при нас и също ще използваме в разговора. Темата, както знаете, е цифровизацията и възможностите за растеж на регионите, които дава тя. Сега след малко от госпожа Габриел ще научим повече, но това, което със сигурност знаем, че в момент, в който се говори за предизвикателствата пред Европейската общност, за Брекзит, за възможните трудности в финансово отношение, които Европейския съюз заедно може би ще трябва да посрещне и да се справи с тях, цифровизацията е областта и е ресора, на който ще бъде даден особено сериозен тласък, включително и в финансово отношение. За възможностите ще чуем госпожа Габриел. Дали вече всички сте в Слайдо? Имаме и първия въпрос. Мисля, че е време да започваме. Чувствате ли, че вашето мнение се чува в Европа? Това е въпрос, който виждате в приложението. Моля ви, гласувайте с да, не или не мога да преценя. Ще имаме няколко секунди, за да видим резултатите. Извадката е почти представителна. Резултата, госпожо еврокомисар, почти, как да кажа, с превес на хората в момента, които смятат, че мнението им не се чува в Европа. Виждаме, че процентите се променят. Как могат да се променят още в полза на това, че Европейския съюз работи за всички нас? Здравейте! Здравейте! Най-напред да кажа колко съм щастлива, че съм тук във Варна. Да благодаря за гостоприемството, за интереса. Веднага ще коментирам. Приемам наистина отговорите не като предизвикателство, защото това показва една от големите трудности, с които се сблъскваме, именно как Европа да бъде по-близка до гражданите, как това, което тях ги вълнува, това, което е техният дневен ред, да бъде максимално близо до този, до институциите. Това е целта на един от тези граждански диалози. Над 500 вече са направени в цяла Европа. Целта ни и амбицията ни е до края на мандата на тази комисия да има още 500 такива в цяла Европа. Това
това е начина, с много по-пряк, конкретен диалог. На мен лично би ми се искало веднага след като чуя не, да имам възможност и да чуя какво означава не. Чуваемост означава, че няма възможност за включване в процеса на вземане на решение, но в този момент възкликвам веднага, обществените консултации са на сайта на Европейската комисия. Всеки един от нас може да даде своето мнение. Какво друго бихме могли още да направим? Тук имам своята надежда, че новите технологии могат да позволят още по-активно участие, още по-пряко участие. Така че това е за мен първото. Едно голямо предизвикателство и това показва, че Европа не е даденост. Европа всеки ден трябва да се отстоява и за това на мен ми се иска Европа на преден план да извежда конкретиката. Мисля, че все повече и повече гражданите на Европейския съюз не желаят да слушат за големи стратегии, за много далечни перспективи. Искаме да знаем какво е добавената стойност на Европейския съюз, там където правим нещо заедно, как то се отразява в нашия конкретен ежедневен живот. И това е и нещо, което аз съм задала като задача на моя екип. Те знаят, че за 2018 година имаме две ключови думи. Това е граждани и конкретика. Затова наблягаме толкова много на такъв тип проекти. От безплатния бежичен интернет до дигиталните иновационни хъбове. Мисля, че това е начина да направим хората да имат усещането, че Европа е по-близо до тях. Благодаря ви. Аз искрено се надявам, че тук в тази зала ще имаме възможност да влезем в повече конкретика по конкретната тема, която сме задали, защото тя наистина борави с реални стойности и смятам, че ще имаме възможност да убедим хората в това. Господин Радев, повече възможности или повече условности представлява днес Европейския съюз за неговите граждани? Задавам въпроса така, защото гледах вашето интервю тази сутрин. Особено сега с защитата на личните данни, нещата станаха доста сериозни. Естествено, че Европейския съюз значи повече възможности. И що се касае за защита на личните данни, нека да кажем, че Европейския съюз е с най-високите стандарти за защита на личните данни. А ние знаем и видяхме покрай случая с Cambridge Analytica и с Facebook, колко незабелязано, но колко опасно може да стане, когато се използват нашите лични данни, даже без знанието ни, пък камо ли без съгласието ни. И виждаме, че тези данни се използват за много други важни цели. Те са използвали в множество предизборни кампании, включително за кампанията на президента Тръмп, в кампанията за Брекзит. И виждаме, че на практика милиони европейски граждани са били манипулирани по някакъв начин, използвайки техните данни за политическите им пристрастия, даже без да са си качили приложението. И това не трябва да се допуска в новия дигитален свят, защото ние на практика подаваме към социалните мрежи, въобще към всички доставчици на услуги и така нататък огромен брой лични данни. Не само наши, даже на наши приятели, когато споделяме в социалните мрежи данни, събития, снимки и така нататък. Така че регулацията трябва да я има, ние трябва да сме защитени. И това е много добре, че Европейската комисия предложи и ние приехме такова законодателство, което на практика даже и компаниите да не са регистрирани в държавите членки в Европейския съюз, но те ползват данните на европейски граждани, те от тук нататък ще спазват този регламент, това законодателство за защита на личните данни и разбира се, гаранцията са и огромните санкции, които вече могат да се налагат до 20% от годишния световен оборот на компанията, която примерно за една компания като Google или Facebook, това би означавало стотици милиони евро. Така че това Европейския съюз значи много високи стандарти и много добра защита на европейските граждани. Благодаря ви. Извинявайте, тук аз бих искала само да обърна внимание към това, че да, от една страна общи регламент за защита на личните данни засяга личните ни данни. От друга страна, в момента текат преговори в съвета, т.е. от страна на държавите членки, очакваме обща позиция, защото парламента вече гласува от няколко месеца. Имаме още едно паралелно на това предложение, така наречения регламент e-privacy. Той засяга вече не личните данни, но конфиденциалността на комуникацията. Т.е. ние бихме искали
искали, използвайки WhatsApp и Viber, да знаем по какъв начин са използвани данните, да не биваме записвани или послушвани, или те да бъдат обработвани без нашето знание. Затова е много, много важно в следващите няколко месеца да продължим и да финализираме преговорите, защото и сега има много ясни референции от единия текст към другия, но по този начин, чрез тези два регламента, Европейски съюз ясно казва, че се позиционира като лидер, когато става въпрос за отстояване на ценности, каквито са личните данни, и отстояване на това да имаме еднакви условия, еднакви за едни и същи услуги. Защото в момента традиционните оператори отговарят на много условия, те все още не са свързани с целият този контекст на новите технологии на интернет-платформите. Мисля, че наистина тук Европейски съюз има куража ясно да заяви, нашият европейски подход има добавена стойност, защото той се базира на ценности и на принципи. Благодаря ви. Имаме вече въпроси, които набират скорост в слайдо. Преди това обаче да дам възможност на залата, заповядайте за въпроси, ще ви помоля да се представяте. Веднага тогава към въпроса, който събра най-много гласове. Относно дигитализацията в сферата на медицината, работи ли се по програми, позволяващи дистанционни консултации от български колеги на чужди и обратното? Много се радвам за този въпрос, защото той е ето с една много конкретна полза. Електронното здравеопазване ще придобива все по-голяма и по-голяма важност. И да, на 25 април публикувахме нашата стратегия за електронно здравеопазване. Тя е концентрирана върху три основни области. Едната от тях се концентрира върху това да имаме онлайн достъп до своето пациентско досие. Знаем сега какво е да пътуваш или да се намираш в рамките на една държава на отдалечено работно място и да не може да получиш цялата полза от това онлайн, всичко да бъде на лице като информация. Втората ни област е за първи път правим пилотен проект. 17 държави членки се обединиха за това да бъде създадена една голяма база данни с 1 милион човешки генома, така че да напреднем много повече с превенцията на особено редките заболявания. И третата ни ос, върху която сме се концентрирали, е да дадем малко повече финансова подкрепа за различни приложения, които позволяват да се подобри здравеопазването на хората. Аз много се радвам, че в България имаме няколко такива проекта. Сигурна съм, че те ще отстояват своето място и сред първите покани за кандидатстване на Европейската комисия. Но да, истината е, че това е една област, в която държавите членки много ниво пазят своите компетенции, когато става въпрос за здравеопазване, за образование, за социална политика, но все повече и повече виждаме, че на общо европейско ниво, ако имаме общи действия, то може да носи добавена стойност. Затова се радвам, че и от Европейската комисия ясно заявихме, че от тук нататък тези три оси са приоритетни за нас и в областта на електронното здравеопазване искаме повече държави членки да се включат. На този етап, когато говорим за достъпа до пациентското досие, имаме 22 държави членки, които са заявили готовност. Очакваме все пак до септември да са готови всички, така че още тази есен да видим вече и крачка напред в тази посока. Въпроси от залата, заповядайте. Моля ви въпрос кратък по темата. Георги Найденов, технически ренесанс. След като имате и сателитни снимки, получавате ги половин час по линия и на НАТО, и на Европейския съюз по отношение и на организираната престъпност, имате и разписани документи 2014 година, Римско 4 от COM 2014-144 за електронно правосъдие и електронно администриране на делата. Нашата администрация се съпротивлява яростно и дори магистратите не решават делата на едно сръбско езеро, кои дела трябва да се решат, знае се отлично. Как ще се преборите вие как ще способствате да се пребори тази изостаналост на администрацията, сравним арест на Европейската комисия, примерно регистрацията и връщането на Ареса номера, би трябвало така да работи и съдебната администрация. Отделно само да ви уведомя, че се потвърдиха данните ми за пране на пари в Естония. Тя има прекрасно електронно правителство, няма администрация толкова голяма. 13 милиарда щатски долара са изпрани там от тези, които ви предупредих.
И така, значи, хем искаме нещо. Електронното правителство, да разбираме, не е панацея, но въпроса, господин Радев, да ви помоля вас за отношение, когато говорим за цифровизация, благодаря и аз, и дигитализация, когато става въпрос за администрацията. Особено важно е електронното правителство във всяка една държава. Оттам нататък и свързаността между отделните администрации в държавите членки, отделните надзорни органи, съдилищата. Електронното правосъдие е огромна тема. За съжаление, България те първа прави първите си крачки, но разбира се, вървим в много положителна насока. И винаги, когато говорим за електронизацията, аз ще ви кажа само принципно каква може да бъде ползата като електронно правосъдие, примерно при налагането на електронни запори от съдебните изпълнители. Ако в момента таксата за запор на всяка една банка е 15 лева и представете си около 30 банки в България, около 500 лева се плаща само за налагане на запор, с въвеждане на електронния запор, само с една такса от 15 лева, веднага, без да се чака пощенски услуги, доставка на съобщения, връщане обратно на информация и така нататък, ще се налага запора, което и за длъжника, разбира се, ще му спести близо 500 лева. Оттам нататък електронните дела, когато е в електронен вид едно досие съдебно, оттам нататък нямаме манипулация на протоколи, нямаме манипулация на доказателства и оттам нататък, разбира се, когато в даден момент по някакъв начин изчезне доказателство от делото в момента или не дай се Боже се случи пожар или така нататък, при едно електронно досие ние може да възстановим делото и, разбира се, да извършим нужните действия, да стигнем до осъдителна присъда или до едно справедливо съдебно решение много по-лесно. От тук нататък, що се касае до прането на пари, разбира се, тук е много важно да се свържат регистрите, които следят органите за финансово разузнаване в общ европейски план и ние с петата директива за борбата с прането на пари и на финансирането на тероризма правим точно това. Свързани регистри във всички държави членки, които вече ще показват реалния собственик на компаниите, на тръстовете, така че да могат да се видят кои са реалните собственици, в която и да е една държава членка, електронен регистър за банковите сметки и сейфовете в целия Европейски съюз, така че когато се прави проверка на някои органите за финансово разузнаване, ще видят дали има сметка в Люксембург, дали има сейф в Германия или във Франция и така нататък. И това наистина допринася много за ефективната борба и с организираната престъпност, и с прането на пари, и с финансирането на тероризма. Благодаря ви, понеже не искам по никакъв начин да разгневявам варненската аудитория. Въпрос от слайдо от Галин Динков. Какво е мястото на град Варна в плановете на Европейския съюз за дигитализация? Тук само да вметна, госпожо еврокомисар, че няколко дни преди срещата на върха, спомням си в един разговор с медиите, казахте, че бюджета за цифровизация за следващия програмен период ще бъде почти 96% по-голям от този досега, което звучи внушително, особено когато на нас ни се говори постоянно за рестрикции. Да, и кажете сега, Варна от какво ще може да се възползва? И за бюджета също ще се върна, но най-напред, говорейки за Варна, аз съм имала възможност да го споделя. Гордея се с това, че Варна е една от най-активните, когато говорим за дигитализация, и добрата новина е, че Варна е първия дигитален иновационен хъб в България. На него му предстои тепърва да се развиват. По този начин Варна е част от нашата стратегия за цифровизация на индустрията. Това е стратегия, която ние разполагаме с 500 милиона евро бюджет, по 100 милиона евро на година. Така че всички градове и области като Варна, които са успели да се преборят вследствие на активността и на кмета и неговия екип и на цялата общност, от академичната до стартъпите и бизнес общността, означава, че за тях цифровизацията е наистина нещо, в което виждат възможност. Възможност за растеж, възможност за предоставяне на нови услуги, които да улесняват всекидневието на хората, и възможност, разбира се, за нови работни места. Така че това, което ние виждаме, е едно много положително позициониране. Разбира се, че ще зависи и от активността на хората тук във Варна,
тази инициатива да се превърне в нещо много по-голямо, защото нашата цел е дигиталните иновационни хъбове, за които имаме цел до 2020 година да бъдат във всяка една област в Европейския съюз, да могат да бъдат свързани в мрежа, така че дигиталните иновационни хъбове да могат да позволят в тях да се обучават хора, да позволят на малките и средните предприятия да тестват своя бизнес модел, да позволят на експерти да се обучат, да позволят най-простичко казано да изведат извеждани на преден план добри практики, които носят полза на местно и на европейско ниво. Така че в това отношение погледът е не само много положителен, той се базира на факти с много голям потенциал за развитие. Благодаря ви и заповядайте за въпрос. Здравейте! Казвам се Иван Димитров, апликация Lighthouse, първата апликация с Beacon технология в България. Госпожо Габриел, нямам съмнение, че и добре, че и господин Портних е тук, на който много благодаря за нашия успех като цяло, че общините успяват да подпомогнат млади предприемачи, които се опитват да направят нещо ново в България. Само, че искам да ви питам за един много голям проблем и то е education, обучението на млади хора. Според мене трябва да се започне от много по-рано. Те да бъдат обучавани не само на история, математика и така нататък, но и на предприемачество, цифровизация, още от, може би, четвърти клас. Вие какво мислите по този въпрос? Аз съм ви изключително благодарна за този въпрос, защото цифровите умения са приоритет номер едно за мен от момента, в който съм стъпила длъжност. Да, получавала съм и критики за това, че това е незаконодателна инициатива. За мен няма разлика от толкова колкото ни е важна законодателната, защото дава юридическа сигурност и предвидимост на инвестиции, на начина по който функционират от телекомите до хъбовете, толкова имаме нужда и да инвестираме. Това за мен е най-голямото предизвикателство. Защото днес цифрите са повече от тревожни и на последният доклад DESI, индикаторите, знаем, че има 169 милиона европейца, които нямат основни цифрови умения. Само 37% от работната сила на Европа има основни цифрови умения, а знаем, че след 2020 година 90% от работните места ще изискват тези цифрови умения. Затова говоря, че дигитализацията е не само възможност, тя е риск, тя е риск за повече бедност, тя е риск за повече социално изключване, тя е риск за още по-голяма периферизация на цели региони. Затова се радвам, че от страна на Европейската комисия само в рамките на няколко месеца успяхме да повдигнем темата така, че тя да присъства от местно до европейско ниво. Няколко са нашите ключовите инициативи и аз ще дам конкретен пример. Най-напред няма как да не споделя Европейската седмица на програмирането. Това е инициатива, която всяка година се провежда октомври месец. Тази година ще бъде между 6 и 21 октомври. Позволяваме на доброволци да покажат не само на най-младите, но и на по-възрастните, че програмирането всъщност ни дава шанс да не сме само консуматори на съдържание, а да сме създатели на съдържание. Това е нещото, което нас ни отличава и никога няма роботите и машините да ни заместят. Затова имам нова амбиция. Моята амбиция е до 2020 година 50% от всички училища в Европа да бъдат включени в Европейската седмица на програмирането. Невероятен успех. Миналата година, 2017, 1 200 000 участника. Забележете 46% момичета, защото това е едно друго голямо предизвикателство в информационните и комуникационните технологии, с което трябва да се справим. Участието на жените и даване на желание на младите момичета не само да се занимават с това, но след това кариера да градят в сектора. Освен това, преди година и половина създадохме Европейска коалиция за цифрови умения и работни места. В тази коалиция имаме 18 национални коалиции. Българската е една от най-активните. В рамките само на година и половина тази европейска коалиция, която обединява частния сектор, гражданските организации, неправителствения сектор и институциите, е успяла да предостави безплатно обучение за над 3,5 милиона европейца. И в момента на интернет сайта ни има проекти, към които може да се включи всеки един от нас. И разбира се, няма как да не засегна темата за образованието. За първи път януари месец, заедно с комисар Навратчич, сме публикували план за действие за цифрово образование. Точно това е, което вие повдигате като въпрос още в най-ранна детска възраст, да имат възможност младите хора да се докоснат до програмирането, до предприемачеството.
виждаме, че благодарение на усилията да се говори повече по темата, да бъде поставена на по-предно място, има и резултат, но това е за мен голямото предизвикателство. Да сме мобилизирани всички от местното до европейското ниво, така че да предоставим възможност за на максимален брой хора да поручат цифрови умения. Точно и заради това, новостите, които съм успяла да прокарам с дигиталните иновационни хъбове, е те също да предоставят възможност за обучение, така че на местно ниво фирмата, малката, средното или стартъпа, който сега започва, да има възможност да има достъп до обучение, така че да има своите кадри. Обръщам внимание към още нещо, което все още не е използвано толкова много в България. Само преди 4 месеца имах среща с президентите на водещите компании в Европа в областта на микро- и наноелектрониката. Това е една много важна област, защото ние може да имаме само 4% от платформите, но сме лидери в областта на микро- и наноелектрониката в света и аз искам Европа да запази това лидерство. Те също споделиха, най-големият ни проблем са кадрите. Това е за нас най-голямата трудност, която се сблъскваме. Оказва се, че има възможност в Европейския социален фонд да бъде подадена заявка, че в определена категория специалисти имаме нужда да се инвестира по-бързо и по-масово, така че те да се подготвят и да бъдат наши европейски. Последва мой разговор с комисар Тайсен. Само след няколко седмици ще имаме вече нова такава програма, която ще позволи да се формират максимално бързо специалисти в областта на микро- и наноелектрониката. Не се колебайте да идентифицирате такива категории специалисти, да ни го сигнализирате. Има възможност и в тази насока чрез Европейския социален фонд да се действа. Понеже споменахте преди малко процента на хората, които имат дигитални умения, аз сега призовавам залата честно да отговори на въпроса. Смятате ли, че имате достатъчни дигитални умения? Отново в слайдо. Моля ви да отговорите на този въпрос, за да видим какво ще посочи извадката на нашата аудитория. А през това време въпрос от залата. Заповядайте. Здравейте. Здравейте. Петър Василев от Български бизнес форуми. Благодаря за инициативата, която се предприели, да се срещнем, да поговорим в открит диалог. Също на господин Портник, благодаря, че и тук е на господин Балабанов. Нещо, което искам да кажа е, че Варна има много силно развита IT общност и дигитална общност. Това нещо се вижда не само във Варна, но и в Европа. Ние сме член на Европейска стартъп мрежа. Част сме от BESCO, българската стартъп асоциация, която там сме в управителен съвет. Също сме част от Световния ангелски форум и дигиталните лидери на Световния икономически форум. Нали, имаме поглед как може би целият свят гледа на България. Доскоро гледаше на България като София. От няколко години насам гледа на България като Варна и София. Нали, радвам се за това, което казахте, че и вие подкрепяте Варна като град. Всички заедно, благодарение на господин Портник, на общността, която имаме и на Европейската комисия, успяхме да превърнем Варна в един от новите дигитални хъбове и всички заедно сме обединени да развием Варна като един от успешните дигитални хъбове. И за разлика от София, без много милиони, ние се обединихме и наистина правим положителни неща. Казвам го да знаете, че се случват нещата, защото сме присъствали на събитие, където се говори, че във Варна нищо не става, но истината трябва да се чуи, да знаете, че се случват много положителни неща. Въпрос, понеже трябва да задам. Като представител на BESCO, като част от управителния съвет, наблюдаваме, че има проблем на национално ниво и това е, че общностите, които подпомагат предприемачеството, не могат да достигнат до финансов ресурс, който да мащабират своите дейности. Mm-hmm. Доколкото знаем от Европейска стартъп мрежа, където също сме член, има европейска политика, която ще насочи средства към развиване на тези общности. Просто питането ми към вас дали е така и да кажете как ще се случи. Благодаря. Веднага отговарям, да, така е, ще има нов акцент върху стартъпите в Европа. Аз си признавам, че преди няколко месеца, когато за първи път поисках отчет докъде сме с стартъпите в Европа, първата ми мисъл беше, ние сме длъжници на стартъпите. Иска ми се наистина да станем Scale Up Continent, но за това трябва да има средства и трябва да позволим
това, тези мрежи, от които имат нужда стартъпите, да се развият. Затова октомври месец ще се случи в София новия стартъп самит на Европа. Така че аз се радвам, че стартъпите във Варна ще бъдат достойно представени. Убедена съм в това. Ще има нов акцент за стартъпите с Централна и с Източна Европа. И, разбира се, много по-силна финансова подкрепа по отношение на общностите, които подпомагат предприемачеството. Много ясна заявка сме дали за по-голяма подкрепа на стартъпите. Те показват невероятни резултати за последните година-две, въпреки институциите и липсата на подкрепа в определени много чувствителни области, каквито са за тях бързия достъп до финансиране, защото за един стартъп първите две години са изключително ключови. Така че в тази посока и аз и екипа ми работим, за да може по време на срещата на върха тази есен да излезем с много конкретни мерки, основани, разбира се, и на резултатите от последната една година. Господин Радев, като гледам резултатите тук, ние вече в тази зала сме в 2020 година. Почти 90% от хората имат завидни дигитални умения. Обръщам само внимание, че аз се възползвах от възможността да не гласувам. Шегувам се, разбира се, но сега, ако се върнем към въпросите в приложението, видяхме един, който е свързан с това как политиката за цифровизация и дигитализация ще помогне. Да, да, да. Давайте. Извинявайте, не ви видях, нали? Не ми се сърдите. Имаме още достатъчно време. Заповядайте, да. Ами не, защото сега ме ми е ясно, че тук повечето хора са представители на община Варна или са бизнесмени от Варна. Аз съм от малък град, казвам се Ива Кънева Стоянова. Точно за малкия град ще бъде, но по-добре задайте вие въпроса. Да, от град искам да задам въпроса, следния въпрос. Тъй като в Разградска област има много голям проблем с ограмотяване на населението. Там са още на ниво българизация. Много от учениците завършват средно образование без да говорят и без да умеят да пишат на български език. Въпросът ми е по какъв начин ще стане ограмотяването на младите хора в сферата на информационните системи. Аз мисля, че съм грамотна, защото имам две висши, знам пет езика, но мога да кажа, че съм се самообразовала. Обаче населението в нашия регион все повече, вместо да се увеличат квалификациите му, се намаляват. Просто не знам по какъв принцип получават дипломи за средно образование. Добре, въпроса... Аз тук искам да реагирам с два елемента на отговор. Най-напред, когато говорим и за малки свързани, и за малки населени места, все още ключовата ни дума е свързаност или по-скоро липсата на такава. Защото данните ни днес в Европа показват, че 76% от домакинствата в градските райони имат добра свързаност. Това означава 30 мегабайта на секунда. Този процент пада под 40% в селските райони и в региони, които не са централен градски център. Така че тук трябва да продължим с усилията ни най-напред да осигурим добра свързаност, за да могат да ползват интернет и да се възползват от предимствата, който дава. Веднага след това искам да адресирам едно друго предизвикателство. Това е, че ние говорим за младите хора, че имат нужда да се обучават в новите технологии, но за мен по-голямото предизвикателство на този етап е да обучим учителите с тези нови технологии да боравят, за да могат да ги предадат на своите ученици. Това е предизвикателство за цяла Европа, не само за България. Така че радвам се, че с комисар Навратчич в тази посока работим много усилено. Идеята да се дава много по-голяма възможност учителите да имат достъп до такъв тип образователни курсове, които да им позволят след това те, използвайки своя метод, своя стил, да го предадат, така че да се даде възможност на ученика да има интерес в тази тема. Нека помислим само за това, че новите технологии не са само много положителна страна. Да, те са прозорец към света, достъп до информация, но новите технологии са свързани и с много големи рискове за безопасността на децата онлайн, за нови форми на насилие, които се появяват, работейки с Safer Internet центровете в цяла Европа. На последният им доклад преди 2 месеца те просто споделиха, че имаме нова форма на насилие, която е свързана с броя лайкове във Facebook и репутацията и последствията, което това може да има върху децата. Оказва се, че имаме тук много сериозен проблем. Вече съм имала възможност, включително и тук в България, анонимно по мен да се свържат млади хора, които да споделят за това
Мисля, че тук трябва да сме чувствителни абсолютно всички. Но информационните технологии не означава само да дадем възможност на младите хора да знаят да боравят с тях. Означава и директорите на училища, и учителите, и всички институции да сме мобилизирани. Затова обръщам внимание на такъв тип инициативи, каквато Европейската седмица на програмирането, защото има възможност всеки един да се включи. От наша страна можем да съдействаме за това, да има доброволци, да покажат на децата. Понякога наистина имаме невероятни таланти, които се разкриват следствие на тази една седмица, в която те са открили в себе си творчество. Открили са, че колкото и да им е скучна дадена друга материя, в областта на новите технологии имат какво да покажат. Господин Радев, заповядайте. Това, че дадено населено място е малко, не значи, че то е откъснато и от добрите практики в образованието. Аз съм виждал много училища в малки населени места, които използват мултимедийните учебни дъски. Учениците предават своите домашни работи чрез смартфоните си. Получава се цялата информация, но тук най-важното е да мотивираме учителите да покачат своята квалификация, да придобият такива дигитални умения, за да могат те да ги предадат и оттам нататък на учениците. Защото наистина дигиталният свят е нож с две остриета. В един момент младите хора биват засипани с огромно количество информация, която за съжаление не винаги е полезна за тях. Говорим и за фалшиви новини, говорим и за всички уния опасности, които се крият за тях в интернет пространството, в социалните мрежи. Виждаме, че и посегателствата над младите хора са много често срещани в цяла Европа. И сексуални посегателства, разбира се, и тук борбата с тези нелегални и незаконни практики е огромна. Затова младите хора трябва да получат поне първоначални умения как да се държат в интернет пространството, какви опасности дебнат там и оттам нататък, разбира се, и да могат да ползват всичката тази информация, която би им дала и би им била полезна. Но смятам, че едно населено място е малко, не значи, че то е откъснато от дигиталния свят. Слава Богу, точно това е новата дигитална ера, че където и да си, в която и да е географска точка, независимо колко отдалечена от големия град, от столицата, ти си в интернет пространството, в социалните мрежи, използваш всички иновативни форми да получаване на информация, имаш достъп до библиотеки, до огромна база данни, които ти дават и възможност да се развиваш оттам нататък и в дадена научна област. Но, пак казах, трябва да се насочат тия умения в една правилна посока и, разбира се, трябва открито да говорим за опасностите, които дебнат младите хора в интернет пространството. Аз съм изключително щастлива, че Емил Радев говори за безопасния интернет, защото той е един от посланиците ми на европейската кампания, която стартирах на 6 февруари. Имаме специално създадена платформа Better Internet for Kids, на която всеки един учител, директор, частна фирма може да поиска от нас материали, които ги предоставяме напълно безплатно, за това да се позволят да има такъв тип информационни кампании, да се запознаят децата с това, кои са основните ни жестове, за да можем да бъдем по-безопасно да сърфираме в интернет, от какво трябва да внимаваме, къде можем да потърсим помощ. Така че аз лично бих се радвала да имам и нови посланици от Варненска област и не само извън, за да може да направим така, че всички тези материали да достигнат до максимален брой хора. Благодаря ви и заповядайте за вашия въпрос. Здравейте! Здравейте! Казвам се Галина Момчева и съм председател на ИКТ Кластер Варна, представляващ общността от около 30 IT компании в региона и съм ръководител на катедра информатика и економика във Варненски свободен университет. Като човек в двете си роли, искам да ви запозная с някои практики, които са налични във Варна и страната чрез Варна и да ви задам въпрос. Вчера беше денят на скрач в България, който за първи път се провежда във Варна и вече над 8 години, благодарение и лично на мен, се прави във Варна. Вчера беше стартъп уикенда на Варна, където ние тук, IT общността, направихме този стартъп уикенд и поговорихме и дискутирахме какво като общността представим към вас, присъствието на кмета и на господин Балабанов. Уважаема госпожо Габриел,
Ясно е, че на голяма част от въпросите тук бихме могли да си отговорим и сами в рамките на общността, ако сме достатъчно дигитализирани. Ние сме наясно с проблемите и опасностите, които дигитализацията крие, но точно експертната общност в областта на дигитализацията може да намери разрешение на проблемите в тази област. Считаме, че на територията на Варна има иновативни практики в областта на дигитализацията и имаме проблем с това, че те в рамките на страната, на Европа, на света не са достатъчно популярни. Имам един най-съществен към вас въпрос. Как можете лично вие, освен технологиите, да промотирате иновативните практики на Варна? Благодаря. Много благодаря за въпроса и поздравления за всичко, което правите. Разбира се, че за мен е също толкова важно да бъде популяризирана всяка една от добрите практики в цяла Европа. Затова говоря за ключово участие на Варна в инициативи, в които видимостта може да бъде много по-голяма. От дигиталния иновационен хъб през самита на стартъпите. Това, което за мен е важно, е да останем в контакт, за да може по време на събития, които организира Европейската комисия или които се осъществява с нашето съдействие, да направим видими добрите практики на Варна. Това е ангажимент, който мога да поема и аз лично бих се радвала, защото тук става въпрос за развитие на цял един сектор, става въпрос за развитие на цяла област, става въпрос за развитието на всеки един от нас. Всичко това, което вие правите, то има много пряко и положително въздействие върху нашия начин на живот, върху нашата икономика, върху начина, по който ние се проектираме и професионално, и в личен план. Така че в това отношение пълна подкрепа. Заповядайте. Добър ден. Здравейте. Стелян Кръжилов, Международна асоциация по киберсигурност. Всички знаем, че киберсигурността е приоритет на Европа до 2020. И аз отблизко следя изказванията ви по тази тема. Много добре вдигате топката като важност на темата в Европейския съюз. Не знам дали сте запознати, но българският ЦЕРТ, който е органа за бързо реагиране при инциденти, работи от понеделник до петък, от 9 до 5. Също така CyberCrime.bg платформата не позволява да се подадат част от сигналите и тъй като ни обработваме десетки сигнали всяка седмица, отговор се получава след 2-3 седмици в най-близкия случай. Като цяло с едно изключение. Случвало се, когато хванем атака срещу фирми, тя се съвпадне с модела на атака на държавна институция. Тогава ДАНС реагира в рамките на 1-2 дни и всичко се решава много бързо. В момента Бенелукс трескаво изграждат всичките тези центрове, които ще поемат тази функция за борба с киберсигурността. Гърция също се опитва. Какво прави България в тази посока? Проблема не е чисто организационен. Ние кадри със сигурност имаме. Благодаря. Благодаря. Много изключително важна тема. Да, киберсигурността е втория ми приоритет веднага след цифровите умения, защото днес повече от всякога имаме нужда да укрепим капацитета ни. Затова Европейската комисия излязохме с много ясно предложение. Септември месец 2017. В него имаме 4 основни елемента. От една страна засилване компетенциите на агенцията ЕНИСА, киберагенцията. Сигурна съм, че ако питам ЕНИСА какво е 80% от там, където отивам държавите членки, никой не знае. Агенцията ни беше единствената с временен мандат. Още едно послание, колко е приоритет на темата. Сега вече агенцията става с постоянен мандат и има увеличен човешки и финансов ресурс, но най-вече за първи път тя има нови оперативни отговорности, които да й позволяват въз основа на искане на държава членка да бъдат установени уязвимости и експертизата на ЕНИСА да бъде в пряка полза на въпросната държава. Установихме, за първи път предлагаме също така общоевропейски механизъм за координация в случай на широкомащабна атака. Да, защото Лона Крайни беше една невероятна сигнална лампа. Аз също съм отишла в отдела, където се случва атаката Лона Край. И да, проблемът е, че не всички компютри работят 24 часа 7 дни в седмицата. Не всички са включени постоянно в базата данни, така че да може да се реагира.
Нашата надежда, че нещата ще се променят, е след 9 май. 9 май влезе в сила новата директива за сигурност на информационните мрежи, така наречената NIS директива. Знаете, че в нея тези центрове трябва да работят 24 часа и 7 дни в седмицата. Дали сме още малко време на държавите членки, преди да проверим как то функционира. Разбира се, че те ще използват и другият срок, който е ноември месец, за да могат да посочат кои са основните доставчици на услуги. Следим пряко ситуацията. Истината е, че преди 9 май нямаше как да реагираме, всяка една от държавите членки имаше своята национална организация. Сега вече имаме влязла в сила директива, която следващите седмици ще бъде подложена на много ясна оценка и всяка една от държавите членки, която не е готова, ще трябва да се съобрази. Другото, което за мен е много важно, е, че предлагаме за първи път създаване на центрове за изключителни постижения и така наречените центрове по компетентност. Идеята е такъв център да има във всяка една държава членка с едно основно звено в Брюксел. За момента стартираме с пилотен проект 50 милиона евро по програмата Хоризонт 2020. Изтече срока на 30 април. Чакам екипа да ми покаже кои са първите кандидатствали. Идеята ни наистина е да имаме такива звена, в които да може да се реагира максимално бързо и които да позволяват да се инвестира и в технология, но и в човешки ресурс. Така че аз много ви благодаря за това, че повдигате тези въпроси. Те не са само организационни, те са и въпрос на приоритет и на политическо желание да се отива в тази посока. Така или иначе, на европейско ниво ние сме задали ясната амбиция и от тук нататък, като имаме първата директива NIS, която е първият законодателен акт в областта на киберсигурността, в момента вече Европейски парламент довършва разглеждането на новите ни предложения за киберсигурност. Имаме прекрасна новина от миналия петък. Благодарение на българското председателство вече имаме и общия подход, позицията на съвета. Така че моето желание, моята амбиция е да влезем в преговори с парламента и с съвета септември месец и до края на годината да имаме и тези нови разпоредби, които да ни позволят в такъв тип организационни слабости да се вземат мерки. Сега да видим действието на европейските институции, както се казва на живо. Европейската комисия предлага, приема ли обаче господин Радев Европейския парламент всички тези мерки? Разбира се, Европейския парламент прави всичко възможно, максимално бързо да се приемат законодателните предложения на Европейската комисия, защото ние имаме пълното убеждение и тук е единно мнението, че кибертероризма, киберпрестъпността са огромни предизвикателства пред държавите членки и това са модерните заплахи на 21 век. Аз имах удоволствието да организирам преди близо 2 месеца една конференция, свързана с кибертероризма в Брюксел, на която участваше и комисар Габриел от Интерпол, от Европол, от НАТО. Главният прокурор на България също беше там. И ние начертахме наистина много критични моменти в борбата с кибертероризма и с организираната киберпрестъпност, защото на практика в момента даже не е нужно една трета държава да организира една мащабна кибератака. Могат с много малко средства, хора, които са подготвени, да засегнат наистина критични инфраструктури, било то електроснабдяване, водоснабдяване, финансовата система, здравната система. Атаката на сайта на дадени институции или пък посегателства върху компютрите на дадена корпорация или на множество хора също са особено опасни, защото извличат се и лични данни, използват се, разбира се, и за различни цели, прането на пари. Ето, ние най-накрая стигнахме до законодателно предложение да може да сложим някакъв контрол върху виртуалните валути. Защото се оказа, че се финансират със стотици милиони и терористични организации, организираната престъпност абсолютно анонимно чрез криптовалутите. В момента в петата директива заляга механизъм, който когато от виртуалните стават в ятни и се преобразуват, ще има контрол, ще има вече излизане от анонимността, защото не можем да си позволим в 21 век необезпокоявано да се финансират престъпни организации. Оттам нататък, що се касае до България, аз имам лично уверението от главния прокурор, че се обръща особено
голямо внимание върху кибератаките, върху възможността за кибертероризъм. И наистина смятам, че до края на годината българските органи, отговарящи за сигурността и на гражданите, и на бизнеса, ще вземат нужните мерки. А на европейско ниво, разбира се, също приемаме нужните инструменти, защото в момента събирането на доказателства коства средно около 180 дни. С новите европейска заповед за събиране на дигитални доказателства, запазване на тези доказателства, ще се действа в рамките на една седмица, в конкретни случаи и в рамките на часове. Така че Европейският съюз на ниво съюз дава нужните инструменти на службите за сигурност да успяват да се справят с кибератаките, с киберпреступността. Оттам нататък, разбира се, държавите членки максимално бързо трябва да въведат тези инструменти и в националните законодателства. Заповядайте за още въпроси от залата. Имаме много малко време, затова заповядайте кратки и ясни въпроси. Здравейте, ето този микрофон, ако обичате. Благодаря ви. Кръстена Манолова, Варненска литературна школа за деца и ученици. По линията конкретност, с конкретна молба, свързана с национално външно оценяване, то е актуално в момента, актуално и поради грешките, които бяха направени в тестовете, чрез които се изпитват учениците. Трета година се опитвам да провокирам Министерството на образованието да направи онлайн общност от проверителите, за да може в конкретно реално време да се оптимизира вземането на решения по казуси, които постъпват по време на тези проверки. Трета учебна година това не се случва и тази година трябваха 48 часа на служителите на министъра на образованието, за да стигнат до решението, че е допусната грешка в тестовете и съответната задача трябва по нормалния ред да бъде анулирана. В крайна сметка министъра излезе и каза, да, грешка има, грешката е в това, че задачата се е появила в банката за изпитите. Така че моята лична молба за провокиране на министъра да създаде онлайн общност на проверителите в България, за да се унифицира решаването на казуси, които се появяват попътно. Защото се вземат абсурдни решения. Тъкмо ние, учителите по български език, учим децата, че трябва, че много неща могат да бъдат казани, т.е. че едно и също нещо може да бъде казано по много начини, а има ключове, които дават инструкция да се използват само 5 думички. Тъмовата е лична. Да се използва дигитализацията повече в образованието, особено в такива ключови моменти. Нали? Не, това много е много по-конкретно да, на проверителите. Сега онлайн общност на всички проверители в България, за да могат да консултират в реално време попътни казуси. Сега да ви помоля да гласуваме, понеже остават броени минути, да гласуваме на още един въпрос в слайдо. А то е, дали се чувствате оптимист по отношение на бъдещето на Европа? Или по-скоро песимистично, или ви е трудно да прецените в момента? Използвам възможността за въпроса, който чухме за дигитализация, свързана с проверяващите, т.е. сферата на образованието. Един въпрос в слайдо стоя много дълго време, докато говорихме по други конкретни теми. Той беше свързан отново с здравеопазването. Имаше друг, който беше свързан с администрацията на общината във Варна, но това по принцип важи за администрациите. Кога ще има повече дигитализация в ежедневието ни на ниво администрация, образование, здравеопазване? Европейската комисия има много ясно желание този процес да бъде максимално ускорен. Истината е, че имаме много различни ситуации и много големи все още разлики между държавите членки. Давам два конкретни примера. Септември месец 2018 година държавите членки трябва да обявят своята готовност за спазване на новия ни регламент и EIDAS. Означава да имаме истинска интероперативност, така че да можем да използваме документите в различни отдели и то при положение, че се прилага принципа веднъж за винаги. Тоест, когато един документ е необходим на няколко администрации със съгласието на граждания, той го подава веднъж, те могат да го използват. Обръщам внимание, че същия регламент много ясно сме разписали, че във всеки един момент гражданина може да се намеси и да каже не желая повече документа ми да циркулира между отделните администрации. Септември месец е крайния срок. До този момент имаме само две държави членки, които са нотифицирали
нотифицирали своята готовност, което означава, че все още сме пред много голямо предизвикателство. Следващото голямо предизвикателство, което показва, че държавите членки осъзнават, че реалностите са различни. Миналата седмица приключиха преговорите по така наречения регламент на едно гише. Истината е, че Европейската комисия бяхме задали срок до следващите 2 години то да се случи. Държавите членки и Европейския парламент ни казаха, че срока ще бъде 5 години. Така че виждаме, че все още има желание да сме и адекватни на реалността, да отнеме време. Аз мисля, че просто в един момент цифровите технологии няма да ни чакат. Те се развиват с невероятна скорост. Все повече и повече има желание нещата да се случват. Така че в този момент обръща внимание колко е важно гражданите, неправителствения сектор, бизнеса да продължава да говори на висок глас какво още трябва да се случи, защото това е начинът, по който институциите могат понякога да ускорят вземането на решения, колкото и това да изглежда дълъг процес. Доказали сме го, че когато има желание, може да се случват много по-бързо нещата. Заповядайте, господин Радев, и от вас кратък коментар. Разбира се, много важно е електронизацията. В България има стратегия за електронно правителство. За съжаление, ние сме от страните, които се бавят. Е много важно това да стане, защото не само за удобство на гражданите, за по-бърза комуникация. Това е важно, примерно, и в една стратегия за борба с корупцията. Пак казах, електронното правосъдие също много важно, би преодоляло много проблеми в системата. Ето ние колко говорихме за случайното разпределение на делата и се видя, че с една съвсем обикновена програма, която в момента централизирано Висшия съдебен съвет може да я контролира, решихме проблема и такъв проблем вече не съществува. Така че колкото по-бързо настояваме ние като граждани, въобще като части от дадена администрация да се въведе дигитализацията, тези процеси да стават много по-бързо, разбира се, да има и нужните законодателни промени, защото и нашето законодателство не е въобще адаптирано към новите предизвикателства на дигиталната епоха. И аз ще дам един пример с наказателния кодекс, правен преди 50 години. Той тотално вече не отговаря на новите предизвикателства с и кибертероризма, и киберпрестъпленията и трябва да се усъвремени. Също така и разбира се и при общините, и при другите държавни органи. И това да няма пряк контакт между чиновника и гражданина, всичко да може да се подава по електронен път, да се получават отговори по електронен път и нужните документи. Това улеснява страшно много, както и бизнеса, и сваля и административната тежест от гражданите. Благодаря ви. Както виждаме, май обърнахме тренда в края на тази среща. 75% казват, че се чувстват оптимистично. Аз благодаря на всички в залата за това, че бяха толкова директни във въпросите си и тези, които видяхме в приложението. Разбира се, последен въпрос. Заповядайте, здравейте. Последна молба, аз нямам въпрос. Госпожо Габриел, използвайте цялата си власт на еврокомисар да махнат лепинките от предното стъкло на колата ми, защото като ходя при колегите в Констанца, румънците им се подиграват. Има ли още един въпрос? Може би наистина сме в последните минути. Може би аз искам да реагирам за оптимист за бъдещето. Много е хубаво, когато видиш, че все пак оптимизма е този, който надделява, защото оптимизма той не се е основава на нещо, което не е конкретно и нещо, което не дава желание да се върви в тази посока. Аз също искам да споделя, че съм оптимист за бъдещето на Европа, включително и чрез много конкретния пример в моята програма засегнахме въпроса за бъдещия бюджет на Европейския съюз. Всички знаем колко е трудно, всички знаем, че сме в контекст на Брекзит. Междувременно знаем, че е много важно да съхраним традиционни политики като земеделието и кохезионния фонд, но аз съм тук изключително оптимистична от подкрепата, която срещнах от председателя на комисията Жан-Клод Юнкер и от колегите комисари за това, че в следващия бюджет на Европейския съюз за първи път ще има нова програма Дигитална Европа, която ще бъде под пряко управление от Брюксел с бюджет от 9 милиарда евро. Истината е, че тази програма казва ясно, няма държава членка, която да може да се справи сама в
5 области. Това са цифровите умения, киберсигурността, суперкомпютрите, изкуствения интелект и публичната администрация. Точно за това имаме желание в следващия програмен период на Европейския съюз ясно да заявим, че по тази тема искаме да се развиваме по-бързо, искаме да имаме бюджет, който да позволи да кажем от една страна на гражданите, вашите умения, т.е. вашите бъдещи работни места и вашата киберсигурност са ни важни, да кажем на нашите европейски шампиони, подкрепяме ви и на бъдещите, растете, и да кажем на останалия свят, че Европа ще се върне на световната сцена, такава каквато е примера с суперкомпютрите. Аз съм го споделяла и друг път, не мога да се примиря, че Европа притежава 4 от първите 10 света през 2012. Днес ние не сме сред първите 10. Амбицията ни е до следващите 3 години да се върнем сред номер 3 в света. Сега последно предизвикателство към вас. Каква е първата дума, която ви идва на ум, когато чуете думата Европа? Можете да я изпишете в празното пространство в приложението. Думата, която събере най-много гласове или най-много хора изпишат нея, ще видим и в по-едър шрифт. Господин Радев, мени ли се често първата дума, която ви идва на ум, когато ви кажат Европа? Особено сега, когато сте част вече от взимането на решения в Европейския съюз. Не. Не се мени, напротив. А остава коя? Обединение, общ път напред. Европа и Европейския съюз ни дава огромен шанс ние да вървим с много бързи темпове напред, да дигаме своето благосъстояние, да сме много по-сигурни в един общ съюз. Така че вече 4 години в Европейския парламент това мое мнение се затвърждава. И аз виждам, че и бъдещето на България е свързано неразривно с европейското бъдеще. Благодаря ви. Все пак голямата дума о бюрокрация току-що изпревари свобода. Вашата дума, госпожо Габриел, вие често участвате в такива граждански диалози, да кажем на залата тук, че много от тях са извън пределите на родината. Вие се срещате с граждани на Евросъюза в всичките страни членки. Във всяка една от държавите членки. Миналия понеделник беше в Милано, в Италия. Моята дума също е обединение и бъдеще, защото искрено вярвам, че бъдещето на Европа е цифрово, но можем наистина да извлечем полезното от него, възможностите, само ако останем обединени, защото то ни изправя пред предизвикателства, в които има една много силна добавена стойност на нашия европейския подход. Ние не сме Китай, ние не сме Америка. Това, което ние имаме като наш европейски път, е, че нашия подход се основава на ценности. В центъра на всичко, което правим свързано с цифровизацията, трябва да остане човека. За мен човекът е този, който трябва да управлява процеса от началото до края и съм искрено убедена, че това е нашия път. Никога роботите и машините няма да заместят това, което ние имаме уникално като хора, нашата креативност, нашата способност за иновации, нашите социални отношения. Това е, което искам да запази Европа в своето бъдеще. То ще е цифрово със сигурност. Благодаря ви. Възможности в крайна сметка е думата, която събра най-много гласове и най-много, да кажа, очаквания на хората в тази зала. Благодаря на всички ви за участието в този диалог. Аз също се надявам на решителни и смели крачки напред към дигитализацията на Европейския съюз, но да си оставим и някакъв процент аналогово общуване, защото иначе не знам какво ще правят хора като мен, ако всичко стане съвсем цифрово. Благодаря. Приятен ден и успех на всички. Благодаря. Много ви благодаря. Много благодаря.